И здравейте хора, аз съм Георги и с мен са моите приятели. Коста! Ето ги, Костарак. Днес снимаме клип, ще следваме момичета. Ще следваме момичета. Ето, ние там двете, чакайте да увелича. Ето, ние там двете. Очевидно, може и тях. Да. И тях. Коста, маняци! Главата на Радката е много голяма. Да, ти не ме снимам спокойно. Аз нищо не снимам. И те седят в момента. Седят и сега им гледаме дупицата. И да, ето ги двете. Ето ги да увеличим кадъра. Моника. Да увеличим кадъра. Дупица. Моля? Дупица. И те тръгват. Да! Опана, не е свършил! Да, я наранихте достатъчно. Да, бе, добре, айде. Я букве. Така. Ето сега бягаме. Към тях. Цели са от дупата. Така, целим се от дупата. Ей, целим. Сега сме в преследване. Сега сме до указалите. До преследване на ето тези две момичета. О, чакай, че сме сега ще на ето си от тук, ама ще се бутат. За ти! Така. Увеличим. Увеличихме кара